Здравей! Искам да те поздравя за това, че гледаш това видео, защото това ми показва, че ти си човек, който желае нещо повече от живота и търси промяна. Казвам се Живко Василев и над 5 години вече успешно развивам своят международен бизнес в няколко държави и имам над 2000 партньора в своят екип. И днес ще ти споделя за нещо, което може тотално да преобърне целият ти живот. Но преди да започна, искам да ти задам няколко въпроса. Щастлив ли си? Сутрин будиш ли се с усмивка или алармата прекъсва твоят сън? Там, където работиш, оценят ли те достатъчно? Отиваш ли с желание на работа или си неоценен? Дразнят ли те колегите? Стигат ли ти парите? Нужно ли е да използваш кредит? Нужно ли е да работиш здраво и да спестяваш, за да отидеш на почивка? Караш ли мечтаната си кола? Живееш ли в мечтания си апартамент? И следващия въпрос. Колко пари са ти нужни на месец, за да живееш живота на мечтите си? И най-важният въпрос. Имаш ли план, по който да го постигнеш това? С екипът ми имаме точно такъв план. Но това не е от онези схеми за бързо забогатяване, където след 2 месеца ти обещават да караш чисто нов Мерцедес, да пътуваш по света и да печелиш по 20-30 хиляди лева на месец. Не. Всички тези неща, които виждаш и тези резултати са на хора, които са полагали доста усилия през годините, за да променят тотално живота си. Но хубавата новина е, че за да станеш част от този бизнес, не се изисква много. Изисква се най-вече желание. Тъй като за да стартираш, не е нужно да напускаш своята работа, не е нужно да прекъсваш образованието си, тъй като можеш да работиш където и когато пожелаеш, нямаш фиксирано работно време, нито фиксирано работно място. И това е причината и много майки да бъдат част от този бизнес, тъй като имат време за своите деца. И знам, че в началото ще ти се струва трудно, плашещо, все пак е нещо ново, нормално. Ще ти кажа хубавата новина. Имаме система от обучения, в която ще те научим стъпка по стъпка как правилно да изградиш този бизнес. В началото най-вероятно ще получаваш допълнителни доходи и ще можеш да го правиш успоредно с всичко друго. Така бях и аз. Но в момента, в който започнеш да получаваш по-добри доходи, можеш да прецениш дали да напуснеш твоята работа и да се фокусираш изцяло върху този бизнес. Хубавата новина е, че няма нещо, което да те обвързва като някакви таргети, и имаме система, в която когато ти ставаш успешен, печелим ние. Това се нарича win-win система. И в добавка към това имаме страхотни тимбилдинги и събития, на които ще можеш да присъстваш и да се учиш от най-добрите в тази индустрия. Готов ли си? Ами да започваме! Долу ще видиш видео, в което подробно обяснявам целият бизнес модел и как можеш да започнеш. Отдели време на спокойствие да изгледаш това видео и след като го изгледаш, се свържиш човек, който ти е пратил тази презентация, за да го попиташ как можеш да започнеш най-бързо. Чакам те на върха!